Вие гледате Хрътките, аз съм Миролюба Бенатова. Следва една история за находчивост, проби в системата и последствията за всички нас. През декември миналата година полицията в Шумен съобщи, че двама българи са арестувани за източване на социални помощи от държава в Европейския съюз. В домовете на мъжете били намерени десетки дебитни карти с пин-кодовете към тях и списъци с имена. Малка част от картите били на задържаните. Останалите се водели на неграмотни роми от шуменските села, които били използвани за параван. Как български роми успяха да пробият холандската социална система? Вижте разследването, което направихме с оператора Добромир Иванов, монтажа на Ивайло Богатев. Цялото село там, в Холандия. Бедни хора, в някои от случаите и неграмотни. То не сме само тук, да кажем, Ивански, Салмано и Шумен. Не сме само ние. Доста пъти са ми дай въпроси, като чуете съм от България, защо не говори турски език. Всекой от нас има своя звезда. От няколко години роми от Шуменско организират масово регистриране на селените си в различни холандски общини. Има схема за социални помощи, които се изплащат в Холандия. Закарват се определени хора с микробус в Холандия, там се регистрират на постоянен адрес. Може би са разработили някаква схема, която според мен няма как да стане без участие и на местната власт. Субсидии за наем, субсидии за здравна осигуровка, субсидии за че някой ти гледа детето след работа и субсидии за детска градина, която е скъпа. Всичко това прави много пари. Да. Чувал съм за варианти до 25 000 на година, които данъчните връщат на определени хора. И за тази схема съм чувал. Тя е свързана с какви хора? С роми определено, да. Когато новодошлия бъде одобрен, може да получи така наречените субсидии, които се изплащат на местно ниво. Това са суми около 600 евро месечно, които са за половината от наема и здравните осигуровки. За да бъде отпусната сумата, някой е декларирал, че е платил и наем, и здравни осигуровки и че е затруднен финансово. През декември миналата година в шуменското село Ивански за кратко са задържани двама организатори на схеми за регистриране на роми в Холандия. Организаторите, също роми, които говорят турски, събирали дебитните карти с отпуснатите пари, давали по 500 или 1000 евро на неграмотния регистриран и го изпращали обратно в България. Схемата била доброволна. Приблизително 5-6 хиляди на година. Някой в някой момент разбира, че това не е сумата, за която реално трябва да получи. И просто може да си ги иска всичките. След като един от зарибените се оплаква, че вместо 3600 евро е взел 500, започва разплитането на схемата, действала няколко години. Това е домът на Асен Зарков. За него се знае, че дава по 1000 евро на човек плюс пътните. В дома на Асен са намерени над 10 карти. Когато търсим Асен, близките му ни казват, че е в Германия. След дълги преговори жена му се съгласява да ни разкаже тяхната гледна точка. Те имат право да ти правят социално подпомагане за къща. Ако къщата ти струва 600 евро наема, 300 евро ти дават ти, 300 евро внасяш ти. Цяла България, цял свят се регистрира и получава такива помощи. Да. Българи, румънци, поляци, турци. Вие кога се светнахте? Явно българите май не са първи. 2010-та, 2011 даже. Светнахме, но преди това хората са си го правили това нещо. Вас ви обвиняват, че сте водили хора там да се регистрират и след това сте живяли с техните помощи от техните... Аз на сила никого не съм водила. Те сами са идвали тук и са се молили да ги караме. Колко пари получаваха те? Ако получават 2000 лева, 1000 лева за тях, 1000 лева за нас. Това е. В махалата на Ивански бързо намираме хора, пътували и върнали се от Холандия по схемата на Асен. Факт, сред тях няма недоволни.
Балкомата, като кажеш, всичките ме знаят. Аз съм долен, аз съм си взимал парите. Ядах, пих си, живех и пак ще ходя в Холандия. Подпълвам документите, къде живея, ще се остана в Холандия да работя. Да, ти предварителни пари за квартира, да се поддържаш. Той е позор, този човек, който ме е закарал, не е дошъл да ме хване под мишницата и да ме закара там. Или да ми затвори устата. Аз по-доброволно съм тръгнал, съм отишъл. Каквото ми обещал, съм си го направил, ето, и си купих къща. 1000 евро ми дадаха, ядене ми дадаха, пиене ми дадаха, всичко ми дадаха. Един мой познат. Алиен или другия? Асен. Ето, е май от добрите. Така. Това ли е само човека да бъде жив и здрав? Той, ако не беше, аз още ще да бъда по пътищата. Другият, който според разследващите води хора в Холандия, регистрира ги и взима техните помощи, е Алиен Димитров. Той дава удвойно по-малко от Асен – 500 евро на човек. Действа от 3 години, казват местните хора. Обещавам социални помощи или нещо да гриса в местото, пък им взимал парите и после хората им идвали бележки да върнат пари, пък те де-факто не са взели пари. Чухме от хората. Всички правят, цялата мала правят такива неща и заради той. То ни получихме такова с решение. Ще вземем, например, 3600 евро и за него другите пари, другата карта. Само, че той е смисъл, той е сменил банковите сметки, прехвърлил парите си върху него и даде ни празните карти. 4000 евро имаше в неговата карта, пък не сме видяли толкова с пари в нас. Карахме се, да. Избихме се там, ударил ме на подсилство. Кара, вика, не дей да отиваш да кажеш на полицията там, да не ме задържат и нататък. Този човек от село Ивански е причината у нас да се чуе за измамите. Той дойде при нас, Ариан. Той ми предложи едната карта да е за него, едната е за нас. Обаче той явно е взимал двете карти. Ние бяхме много народ. Около 25 човека бяхме само това си. Общо имаше в него 60 карти. Той ми взима парите. Колко ти взе? 19 890 евро. За 2011 и за 2012. 2 пъти съм взимал по 250 евро и спряха. Това са картите с помощ. Той на жената и от тая карта са издръпнати 19 890 евро. Разпечатките ми ги, ето ги, дето съм ги изкарал. Докато екипа ни е в Ивански, Алиен си е вкъщи. Търсим го за разговор, но няколко пъти успяваме да говорим само с дъщеря му и сестра му. Всичко е по съгласие на хората. Всичките имат. Няма човек, който да няма. Ма питайте и Румъния, цялата държава. Имат социални помощи. Мароканците. Просто няма човек. Вие сега ли чувате за това и нещо? Всичките, които ги познавам. Които са ходили в Холандия, всички си направиха регистрация. На един човек му се водят, че трябва да връща някакви пари. На когато се водят, ще ги върне. Идват тук вкъщи да се молят, ще дадем едната карта, едната за мене. И така, да ме водиш до там, да ме регистрираш. 2 души, мъж и жена, ако сме, едната карта остава за тебе, едната за мене. И тъй им прави. Тези, които се оплакват, казват, че по принцип да, така са се разбрали, само че в тях остава карта, която е празна. Това вече, дето е празна, другата дали е пълна. Но това не променя факта, че той все пак взима техните карти и парите, които са вътре. На сила никого не е накарал да ги дава да са в него тези карти. Без доказателство не бива да говорят. Нека да си има този, който мисли, че има пари, пък баща ми ги е взел, да си има разпечатка, че са изтеглени, да има доказателство и тогава да говори. Не съм ли права? Защо отиде да се оплачеш? Защото не съм взимал нищо, идват ми писма, които трябва да върна пари. Аз не знам по холандски да чета, че да знам какви документи са. Той ни даваше и ние се подписвахме. И то на адреси идват картите. На квартира в Дордрех. Дордрехт е град с население от 120 000 души и се намира близо до града с най-голямото пристанище в Европа – Ротердам. За да получат субсидия, нашите герои от махалата са показали договор за наем и постоянен адрес. Или някой го е направил вместо тях.
Те само са присъствали и са подписали където трябва. Организатора осигурява реален собственик на имот, който декларира, че човека наистина ще живее там. Те са повечето турци там. В Долдрех са регистрирани там в общината, но там в Долдрех, в Ротердам, това някакъв турчин. Вика, чакайте в буса, чакаме, ние в буса нищо не знаем. Той взима документите, дето е регистрирал от общината, от Долдрех, връща се в Ротердам, прави документите, ние чакаме в буса, нищо не знаем. Ние са водим около 6-7 човека на къща, пък вътре живеят по 25 човека. Атанас и жена му Кръстинка, заедно с още 10 техни съселени, са регистрирани на този адрес в Дордрехт. Къщата е празна. Заговаряме един мъж, който влиза в съседната врата. Той не говори английски и казва, че на това място живеят само поляци. Друга съседка се оказва холандка. Питаме я дали познава българи. В тази къща има някои чужденци, но не знам от каква националност са. Тези, които живеят тук, се сменят. Понякога има семейство, понякога са други. Няма много впечатление от тях. Но съм виждала да си правят барбекю на балкона, дори и през зимата. И си мислих, че може би нямат кухня, а пък твърде много им харесва да си правят скара. Другият така наречен български адрес, на който ромите от шуменските села са регистрирани, е на улица в Дордрехт, където се говори предимно турски. Отново няма никой. Съседка ни разказва с помощта на своя приятелка, която превежда от турски, че преди имало българи, но живяли тук за кратко. Аз откакто се помня Холандия, взимаме тези субсидии и никой не те е разбрал, никой не те е подгонил защо ги взимаш и как си ги харчиш. Евгений живее в Холандия от 13 години и е сред единиците, получили разрешение за работа със статут на холандец. Той разказва. Доста пъти са ми дали въпроси, като чуете съм от България, защо не говори турски език. Образът е, да, че ние сме турско говорящи. Тук чисти българи, които сме около 10%. Те не знаят тук, български турци. Защото повечето ние бягаме покрай турците. Кой може да ти даде работа? Турчина. Къде? Пак при турчина отиваш. И кажеш, с извинение, мамка му стара турска, ама пак при тях отиваш да работиш. Няма как. Защото при тях е хляба. Много рядко тук хора да работят с холандци. Много рядко. И то на бяло. С документ. Много рядко. Повечето на черно карат. Адреса, без който регистрация и субсидии са невъзможни, струва пари. Значи аз ако почна да правя бизнес адрес, примерно на човек може да вземам на месец само да му дам моя адрес, 150 евро. Ще намеря 10 човека, ще ги регистрирам на моето име. Не ги 150 евро на човек. Защо да работи? От 50 до 150 евро е един адрес, на който ти дават един контракт, ще ползваш една стая, отиваш и се записваш. Да, това правят. Да, наистина така е. Така е, но и това, че всеки се затваря очите, всеки знае как системата. Всичко това, все пак са хора в холандските тук данъчни полиции. Те знаят. Това става, но просто затварят понякога очите. Но вече и самите и властите било за общини се усетиха за този вариант и тръгват на проверки. Идвали са наистина на проверки. Аз съм ходил да помагам така да превеждам. За какво идват, че в този адрес, примерно, от 2-3 месеца си взели къщата, но на този адрес имат 20 човека записани. Но това вече късно са се усетили. Има хора, които са забогателите. Да, така е. Това ставаше дори и в нелегално време. Аз, когато живеех с тази квартира с 25 човека, собственика идваше, не знаеше имената, но скица в стаята. 4 легла и с скица. И този човек имаше, може да е слух, но казва, че около 20 такива квартири. И в интерес на истината, едната квартира е на 50 метра от полицията и когато бяха екстрадациите, почти всички живееха българи, беше последната квартира, която действително с полицията удари. Може би, действително, и тук си има някаква корупция. В следващото предаване очаквайте с какви други схеми български роми пробиват холандската система. Взимат хора, които са хванати от пътя, де се вика България от селата, карат и тук отварят им разни фирми на тяхно име и с тези фирми теглят разни кредити и в един момент те изчезват, а този, на който отворена фирмата, има от някъде кредит примерно 100 000 евро и не знае откъде са тези пари, как да ги връщат. 40 000 евро. Той ги дължи. Не съм вземала една стотинка. За официалното лице на просията.
за незабележимите българи, които работят истински. Аз работя на бяло, имам документи, чувствам се като младсинство. И гледната точка на холандски политици и социолози за родните имигранти.